доброто услуги, която интересното, че този мъж въпросния, нали, богът, който също е от земното царство, той преследва мен. И май така се получи, но това е друг въпрос. История. Моите гости вече са тук и дори ме заплашиха с някои неща, но няма да споделям с вас. Моите догадки остават за мен, защото е по-важно да се срещнете с гостинките. Аз вече ви казах кои са те. Това са Дует Мания и знаете, предполагам имената им. Често се среща с тях. Това са Дани и Юлия. Здравейте! Здравей! Здрасти! Здравей, както винаги, усмихнати, свежи, променени. Не сме се виждали от доста месеци, май, да, от зимата. Май, и от тогава всичко е различно във вас. Когато снимахме последния клип, да, след това. Да. Как се чувствате? Всичко добре ли върви при вас? Прекрасно. Страхотно се чувстваме и както винаги в много добро настроение. Винаги ни е много весело, когато идваме тук, да знаеш. Много се радвам. Кажете нещо преди да, така, да започнем по-специално за клипа, да си говорим за нещо интересно около вас, някакви събития, дори да не са точно свързани с музиката, нещо, което ви даде хубави емоции напоследък. Нещо такова предстои в петък. Искаме да поздравим в ефир децата от детски дом Панагюрище, Павел Бобеков. В петък ще ги посетим, защото имат юбилей 50 годишнина. Всъщност ние доста често ги посещаваме, когато можем. И това е едно много вълнуващо събитие за нас. Ще им направим една прекрасна изненада, но дано да са щастливи. Сигурна съм, всички деца се радват на изненади и на хубави, усмихнати хора. Освен така да си поговорим все пак за клипа, след като основната тема, пък съм сигурна, че в пътя на разговор ще изникнат и други неща, които си заслужава да кажете. Разбира се, да. Аз съм много впечатлена така от цялото излъчване на клипа, много е приказно. Разкажете и вие, аз общото вече се запознах с подробности около заснемането, но зрителите около може сюжета, да не знаят. Да. Интересното беше, че само набързо да разкажа за сюжета. Всичко започна от това, че действително съществуват според древногръцката митология маниите. Yeah. Има е такава майка на маниите и едната и другата, т.е. аз и Юлия, успяхме да, всъщност, да се въплътим в ролите на Хеката и Персефона. И имаше още един мъж там в митологията, който се нарича Плутон, а в клипа ролята играе мистър България 2002, Даниил Милев. Смятам, че се е справил прекрасно. Поне ние така мислиме. Не знам хората дано да мислят да са на същото мнение. Освен това, през цялото време в клипа го прелъстяваме, опитваме се да го подмамим, обаче никога той не достига до нас, защото ние изчезваме, пак се появи. Записахме вчера, нашата балада ще бъде там на китайски. Беше много сложно, разбира се. 2 или 3 месеца я учихме. Но успяхме и именно точно тази песен ще изпълним като финал, нали? Още една наша песен «Земи от мен» е преведена на китайски. И последната песен ще бъде с БТР. В момента и те учат миличките. Да, и те учат като една песен. С текста. Доста трудно, между другото. Кажете ми нещо, запейте ми нещо на китайски. Аз не чуя, добре. Сте мъничко. Да. Жоглани диянли, ти мали ау лей шуе. Нидян пухуе. Канта таян дигуан хуэй Чимпу йо хайпа Уазан пэй тайни шун пан Уо хуэй пан ми Сиун джа ми шу ди пан си ян на хо Пу яо да си зиму агуду Йо дай шун пан Йо дай шун пан Уо хуэй бау ху ни Не дал еды чиля, Во хуй пей пам ми леди лил там, Зай ни пей шам ди шахо, Ху хуан во. Вау!